Хей, прекрасни! Нека да видим какво ви очаква в любовен план през месец юли 2024 година. За целта изберете една от трите карти, която ви привлича най-много. Чисто визуално, ако разбирате френски, може и посланието да ви привлече. Избор номер 3, избор номер 2 и избор номер 1. Ако ви е необходимо повече време, паузирайте и помислете. Започваме с избор номер 1. Нека да видим. Така. През месец юли повече фокуса ви ще бъде в работен план или чисто фокус върху вас самите. Тоест нямаме толкова романтични преживявания, нямаме някакви романтични чувства. Като цяло всеки ще гледа през юли месец неговите собствени неща, дали в работен план, планове, развитие, цели, които са се поставили като отделни партньори, макар и в една връзка. И много от вас ще осъществят успехи в дадени сфери, за които искат да постигнат успех. Пак казвам, дали работен, личен план, може нещо, първо да купите къща, апартамент, да се преместите, но някакси фокуса няма да е толкова върху любовните взаимоотношения, колкото към общото благо и чисто личните интереси, като две отделни личности, макар и в една двойка. Така че през месец юли няма да има толкова романтични моменти, не ви очаква раздяла, а за необвързаните, които нямат човек до себе си, за съжаление не им се дава да срещнат сериозен партньор, с когото да могат да имат сериозни любовни взаимоотношения. Ще има някой около тях, но това няма да е подходящ за сериозни любовни взаимоотношения човек, така че не ви препоръчвам да се впускате в сериозни връзки, защото в крайна сметка ще има едно разочарование от ваша страна. Така, избор номер 2. Този. Нека да видим тук какво се случва. Така. Тук много интересно. Предстои една цялостна трансформация на взаимоотношенията между вас. Имаме смъртта, което ни говори, че ще има някаква промяна, било то в положителен или негативен аспект. Някои от вас ще успеят да изкажат и излеят цялата си емоция, която са таяли дълго време в своите любовни взаимоотношения, и вероятно повечето или ще решат вече съществуващи конфликти на връзката, или ще се зародят такива. Зависи смъртта при вас по какъв начин се прояви. Също така ще сте доста носталгични за отминали събития във връзката. Може да си припомняте хубавите моменти или по-негативен аспект да се върнете към минали скандали, които да бъдат възродени отново през месец юли. Като цяло енергията не е лоша, но зависи дали ще изтеглите късата клечка или не, тъй като пак казвам, смъртта или ще даде една положителна промяна на вашите взаимоотношения, или ще даде лек негативен оттенък. Така че не е много лоша енергията, но зависи, пак казвам, дали ще изтеглите късата клечка или не. А тези, които от вас са необвързани, за съжаление не се дава и в избор номер 2 намиране на човек, с когото да имате сериозни любовни взаимоотношения. По-скоро вие трябва да обърнете внимание на себе си, неща, които ви притесняват, може да са уроци, които имате да научите преди да срещнете човек. Обърнете внимание, пак казвам, на себе си. Обърнете внимание на вашите емоции, обърнете внимание на нещата, които ви създават вътрешен дискомфорт
и се опитайте да ги пуснете. Месец юли е идеалният момент за вас. Така и остана избор номер 3. Ето го. Така. Това определено е най-хубавия избор от трите. Имаме първо промяна отново в взаимоотношенията, но на много по-позитивно и положително ниво. Ще се чувствате освободени и леки във вашите взаимоотношения с вашия партньор. Ще имате много хубави емоционални моменти през месец юли. Възможно е някои от вас да пътуват или с партньора си, или да си поставите нови идеи и цели с вашия партньор, които да започнете да преследвате. Като цяло негативното, което е имало вашата връзка до този момент, ще остане на заден план. При някой тотално ще изчезне и ще излезете от него. При други ще го притаите през месец юли и то няма да бъде на дневен ред, а ще бъдат едни хубави позитивни емоции, с които да прекарате целия месец и да се зарадите изключително позитивно, така че това е най-хубавия избор от всички. Също така, тези, които сте необвързани, определено ви се дава шанс чрез пътуване на някъде да срещнете човек, с когото може да имате сериозни любовни взаимоотношения. Този човек ще ви дава лекота, ще бъде нещо като започващ невинен флирт, но с потенциал да прерасне към много по-сериозни и дълбоки взаимоотношения, тъй като вероятно за повечето от вас, тъй като това е обща енергия, не за всеки отговаря на 100%, но за повечето от вас това ще е човек, с когото да споделяте общи интереси, виждания, възгледи и компанията му ще ви носи изключително удовлетворение и завършеност. Това е като цяло. Скоро ще кача какво ви очаква в любовен план през месец юли в финансов и работен план. Надявам се да ви е било интересно. Все пак това е обща енергия и не е лично четене. Желая ви един прекрасен и изпълнен с много любов месец юли. До скоро!